и добре дошли в моя канал. Днес ще ви покажа нещо изключително готино, а именно новата серия на Logitech Aurora. Серията се състои от слушалки, мишка и клавиатури. Две клавиатури, едната е жична, а другата бежична. Първото ми впечатление е, че Logitech са заложили на изключително готин дизайн и всички продукти са бели. Отдолу, разбира се, ще има линкове откъде да си ги закупите. А сега е време да започваме с един кратък анбоксинг. Да започнем с мишката G705. В кутийката намираме мишката, приемникът и кабелчето. Logitech представят мишката като подходяща за хора с по-малки ръце. Моите ръце са такива и изключително добре пасва в ръката ми. Този малък звяр има 6 бутона, които може да програмирате изцяло по ваш избор в софтуера на Logitech. Тук имаме RGB подсветка, която е разделена в 3 сектора. Може да го кастомизирате изцяло относно цветове и анимации в софтуера на Logitech. Една от най-готините неща обаче е, че освен wireless връзка, тук имаме и Bluetooth. И ако се питате колко издържа и батерията с RGB подсветка и всичко останало, ами до 40 часа. Като след това просто си включвате кабелчето и я ползвате като жична. Много време чаках Logitech да направят мини вариант на Hero версията, защото исках бежична мишка, която да мога да си зареждам с кабелчето, а не да сменям батерии на определено време и да се притеснявам дали ще ми стигне, и трябва да имам резервни съответно. Въпреки че няколко месеца съвсем спокойно се издържат батериите и на другите им бежични варианти, но това е нещо съвсем различно. Тук сме next level. Сега е време и за клавиатурата G715. В кутията намираме клавиатурата, възглавничката за ръце, приемникът, кабелчето. Клавиатурата е тактилна с кафяви свичове, което не я прави най-тихата клавиатура, но и звукът от нея не е прекалено силен и натрапчив. Освен това, тук имаме и нормална големина на клавишите, а не като при G915 намален размер. В горната част имаме най-често използваните бутони, а именно тези за звука, за подсветката и за свързаността. И слайдер за аудиото. Супер готино е и тук, че освен wireless връзка имаме и Bluetooth. Една от най-готините неща е клавиатурата ви да има подсветка, а тук освен на клавишите имаме и в долната част на клавиатурата. Като вариациите вече може да си ги кастомизирате по всякакъв начин в софтуера на Logitech. За да не се хлъзга клавиатурата, отдолу имаме 3 кръчета в долната част и 2 степени на горните кръчета. И при всичката тази подсветка батерията издържа до 25 часа. Logitech определено иска да направи живота ни по-приятен и играта възможно най-комфортна. Затова тук имаме и това облаче за ръцете ви, което е изключително мекичко и е супер удобно за игра. И последното нещо, което искам да ви покажа, са тези прекрасни слушалки G735. Нямам търпение да ги отворим, така че да започваме. В кутийката намираме слушалките, приемникът, микрофонът и кабелчето. Когато ги вдигнем, забелязваме, че са супер лекички, а именно само 260 грама, което ги прави изключително удобни при много часове стоене пред компютъра. Да ви кажа честно, малко се притеснявах от цвета им, защото са бели, а както знаете, аз почти винаги, когато играя, стримвам, нося грим. Но мога да кажа, че наушниците изключително лесно се почистват, дори ако ги нацапате с фондю ден. А освен това и са супер мекички с мемори пиана. Микрофонът тук може да се маха и слага и може да звучите по най-добрия начин с избраните от вас Blue Voice филтри, отново от софтуера на Logitech. На цялата серия Aurora Logitech залагат на голяма свързаност, т.е. освен с wireless и с Bluetooth. Така че вече мога да свързвам слушалките си и с телефона, което си е голям бонус. А батерията издържа тук до 16 часа с пусната подсветка. Тук подсветката се дели на два сектора, горен и долен. Време е да ви покажа малко повече и софтуера на продуктите. Започваме с мишката. Първото нещо, което може да определяте е 5 нива на sensitivity, които да смеяте изключително лесно с малкото бутонче над скрола. Освен това, може да кастомизирате 6-те бутона на мишката по ваш избор с всякакви макрота и ефекти. Следва и RGB подсветката, която ми е любима. Може да избирате както фиксирани цветове, така и съответно ефекти, като имате опцията и Freestyle, за която може да слагате 3 различни цвята на различните зони. Имате и много готини анимации, като Ocean Wave, например. Много ми харесват. Така, минаваме към клавиатурата.
При клавиатурата започваме с подсветката, като може да избирате между готови пресети с ефекти и вие сами да кастомизирате различните зони, като имате толкова много зони на осветлението отдолу отстрани на клавиатурата и съответно основните бутони. Както виждате, може да си ги правите в различни цветове, както пожелаете, ако искате и определени клавиши, както ви е удобно. Стига да ви се занимава да си поиграете малко, може да измислите нещо супер готино. Следват съответно макросите и бързите клавиши, които отново може да кастомизирате по всякакъв избор. И гейм мода, където ограничавате достъпа до определени клавиши по време на игра. Време е да минем и към слушалките. Започваме с настройките на звука. За акустика, surround sound, имаме и допълнителни пресети, от които може да се избираме, вече готови. За микрофонът, тук интересното е, че може да използваме и Blue Voice ефекти и филтри. Отново тук имаме пресети. Сега искам да чуете първо как звучи микрофонът без тях. Здравейте, аз съм Габенка и това е тест. И тук може да правите съответно макроси и подсветката, която подсветка може да използвате различни пресети или пък в фристайла да определяте цветовете с две различни зони или да използвате някои от готините анимации. От няколко седмици използвам продуктите на Logitech Aurora серията и определено ще продължавам да ги ползвам. Исках само да ви кажа, че ако използвате трите продукта, не трябва да мислите за много кабели за зареждане, защото и трите продукта могат да се зареждат само с един Type-C кабел. Разбира се, не едновременно, но ако си разпределите правилно времето за зареждане, няма да останат без батерия и трите неща и няма да мислите за изключително много кабели. Оставете вашето мнение отдолу в коментарите, изключително интересно ще ми бъде да ги прочета после. А освен това, аз мога да кажа, че Logitech са заложили този път на комфорта и елегантността на продуктите. Това беше всичко от мен, благодаря, че гледахте и бай-бай!